Ами този влог със сигурност ще бъде малко по-различен и в него бих искала да говоря за пътите, в които се чувстваме зле, без да имаме причина. И ако ти си от тези хора, които в такива моменти се обвинява и си казва, ама защо в момента се чувствам така, всичко в живота ми е наред, не трябва ли да съм благодарен, аз неблагодарен ли съм? Не си неблагодарен, просто си човек. И е странно как в такива моменти имаме силата да обвиняваме допълнително себе си. И тук искам да кажа нещо, което не помня дали съм прочела или някой ми е казал, но при всички положения знам, че съм изключително благодарна, че е останало в съзнанието ми. Отнасяйте се към себе си в такива моменти, като с ваш близък приятел. Защото няма нужда да се лъжем, винаги със себе си сме много по-сурови, много по-строги, много по-изискващи. И сега честно отговорете пред себе си, бихте ли се отнесли към ваш приятел така, както се отнасяте към себе си, когато не се чувствате добре? И мисля, че много добре разбирате какво имам предвид. Ще му кажете ли, че е ненужно емоционален или че причината да се чувства зле не е валидна? Ще ви мине ли през акъла дори да го обидите по някакъв начин? Да му кажете, че е неблагодарен, че е слаб, че не може да вземе живота в ръцете си? Аз съм много щастлива, че напоследък в годините, в които живеем, хората все повече се интересуват, искат да говорят за тези теми и да помагат на другите. Но тук пак се връщам на темата, от която тръгнах. Правиш ли за себе си това, което правиш за близките си? Отнасяш ли се към себе си така, както би се отнесъл към свой приятел? И съм сигурна, че поне един човек е имал момент, в който да си каже: ама аз правя това и това за този и за онзи и те не правят същото за мен. И да, не е правилно да изискваш, когато даваш, но не е правилно да даваш без да получаваш. Това е една парадоксална тема, която доста пъти съм коментирала с различни мои близки. И заключението, до което стигнах, е, че всъщност никой не е длъжен да ти връща. Но е твое задължение да знаеш кога не трябва да даваш повече. И ако някой си е помислил, че съм се отклонила от темата, не съм. Започнах разговора с това, че искам да говоря за моментите, в които се чувстваме зле без причина. Поне така го наричат повечето, така го наричам аз. Ама то не е без причина. И когато съм сядала да анализирам такива ситуации, винаги съм си казвала, ама защо е без причина? Как така е без причина? То няма логика да е без причина. Ами да, защото винаги има такава. И причината повечето пъти е вътре в нас. Да, възможно е да сте преуморени, възможно е да имате нужда просто от почивка или близък човек, с който да си изкарате някакво готино време, да излезнете, се разведрите малко. Но какво правим, когато това нещо е постоянно? И когато си изкарваш готино с приятели, обаче се прибираш в къщи и всичко се връща отново. И това е моментът, в който трябва да обърнеш внимание на себе си, така както би обърнал внимание на свой близък. И тук ще пропусна базовите неща, които са да почетеш, да гледаш нещо, което те кара да се чувстваш добре, или да рисуваш, или каквото там обичаш да правиш. Тук говорим за неприятната част, която всички отбягваме. Да се обърнеш към себе си и да си зададеш въпроси. Защо се чувствам така? Какво отбягвам? Какво пропускам? Има ли проблем, който задържам в себе си и не искам да коментирам? С приятел, с родител, с партньор, с колега. Имам една приятелка, която много често ми казва, че хората имаме проблем с това да скъсяваме дистанция. И не говоря само за връзки. Скъсяването на дистанция много дълго време не можех да разбера какво означава. Това означава да споделиш, ако нещо те тревожи в отношенията ти с някой. Просто да бъдеш откровен и да му кажеш: ей, това не ми харесва. Еди, кое си ме накара да се чувствам еди как си. И ако някой не му харесва или смята, че това е прекалено, значи този човек няма място в живота ти. Защото всички тези задържани емоции от твоя страна, малки, големи, за другите хора може да са нищо, но за теб значат нещо. И когато те се натрупат, започват да се отразяват на менталното ти здраве. И нека да завършим с нещо малко по-разчупено. Дами, проверявайте дали случайно, когато се чувствате така, не ви наближава месечният цикъл или не е примерно утре, защото всички знаем каква лоша шега може да ни играят тези гадни хормони и как ни карат да се чувстваме. И така, мисля, че това е всичко от мен. Благодаря много на всички, които са останали до края и ще съм истински благодарна и щастлива, ако съм успяла да помогна поне на един човек. Чао!